Здравейте всички! Опа! Така. Това е малък клип съобщение, за да кажа, че относно новия компютър, който се взех и казах, че ще снимам и на повече игри. Просто там микрофона... О, здрасти. Микрофона ми не работи, така да кажа. Да. И така, че... Смятам да направя една тактика. Просто да правя видеотата на него и след това да ги презаписам. Да. И нали на другия компютър и оттам да ги качвам. Ага. И така. За това, че не знам, пък и евентуално в събота и неделя, само тъй като... Опа, чакай малко. Да, това беше от мен, хора.